И здравейте хора, в днешното видео ще играем Баба Грани. Ако искате още такива видеа, се абонирайте за канала, дайте по един лайк и един коментар. Да започваме. Нормално. Добре хора, започваме. Между другото, тази игра я искаше, не знам, просто едни-два мои приятели от класа и я искаха и ето ви. Ако някой още е искал, защото не съм гледал коментари, нещо такова. Сега ще умра на първата секунда, буквално. Буквално аз не знам какво се прави. Сега ще наблюдаете ден 2. Най-големият нуб на Баба Грани, който дори не знае каква е тая игра. Не знам каква е играта, но съм бая слаб на нея. Буквално за първи път игра Баба Грани. Хора, Баба Грани е тук. Ето я. Сега се изчакам малко да ми е тук. Буквално аз за първи път тия. Хора, аз не мога да излезна от тук. Буквално Баба Грани идва. Ако я виждате. Хора, пак умрях. Това е нереално. Ако искате Баба Грани 2, която ще съм още по-зле. Това реклама ли? Какво се случва, хора? Хора, каква е тая реклама? Това трябва... Тъпи реклами. Ден 3. Хора, тук ще стигнем до ден 100 сигурно. Да, разбрах вече някъде как се играе играта. Бе, так, говори. Обаче играта. Хора, аз дори не знам какво се прави в тази игра.
прави? Хората какво прави? Скрих се, хора. Буквално това ще ми е... Това ще е нереално трудно. Ами да, ако искате да снимам още един епизод на Баба Грани, се абонирайте за канала с камбанката. I see you. При тебе, хора. Хора, скрих се. Надявам се видеото да ви харесва на Баба Грани. Бе, тази сме като някакво лайно. Буквално искам да й кажа. Вижте. Едно нещо, ама по-добре не го казвам. Хора. Хора, скрих се в някакъв шкаф. Тя наблизо. Ба, тя не знам как живея в тази къща, но ако аз бях в тази къща, ако бях живял в тази къща, аз щях да се гръмна. Тук, нали? Айде ден, преди да почва. До някъде я схванах тая игра. Така че може да има епизод 2, но не знам кога. Така че се абонирайте за канала. Тук има ли нещо? Ага, ето какво било това. Хоп, хоп, хоп. Хора, тя е наблизо.
Вие хора, мисля, че я виждате. Тя буквално не знае какво става. Буквално. Тя пак идва, нали? Бе, тя какво? Как ги чу? За тия неща не знам, ама... Хора, това не знам как... Hide and seek ли каза, а? О, не тя е тук. Хора, тя е тук. Това не е реално. Тя не знам как ги чува тия неща, да, ама... Тя е баба, не трябва да ги чува. Аха. Това е друго са... Ай, Сирио знае ли? Хора, това... Тя е наблизо. Това е най-яка запра. Ето я там я видяхте. Хора, скрихи се под масата. Ето я. Става бухалка само като ти направи, като те докосна, ти умираш буквално. И това беше видеото от мен, хора. Чао, абонирайте за канала.